Добър вечер. Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. И утре, и през почивните дни в почти цялата страна, с изключение на Черноморието, ще бъде горещо. Превалявания ще има в събота, главно в планинските райони, а в неделя на повече места в страната. Тази нощ ще бъде ясно и почти тихо, а утре предимно слънчево. Ще духа слаб в източните райони, умерен североизточен вятър. След обяд ще се развива купеста облачност и на места ще превали и прегърми. Температурите отново ще са високи, максималните ще са между 29 и 34 градуса, в София около 28. По-прохладно ще се задържи по морския бряг между 24 и 27 градуса. В следобедните часове, главно по северното крайбрежие, ще превали. Ще духа умерен североизточен вятър, температурата на морската вода е между 20 и 22 градуса, а вълнението на морето ще бъде слабо. Слънчево време и в планините през втората половина на деня ще се развива купеста облачност и на места ще превали и прегърми. Ще духа умерен североизточен вятър, температурите слабо ще се повишат и максималните в курортите ще са между 15 и 26 градуса.